известната европейска програма за обмен носи името на виден холандски философ Еразъм Роттердамски. Следва разходка и с Ниската земя, където лалето е национален символ, а оранжевото – цветът на монархията. Холандия. Свързват я с канали, лалета и Сабо. Но тя е и нещо много повече. Почти една трета от територията на страната се намира под морското равнище, правейки я най-ниската страна в Европа. Но пък холандците са най-високите мъже в света. Средният им ръст е почти 184 см. Популярната туристическа дестинация Форт Бортанш има формата на звезда. В Холандия има около 35 000 км велоалеи, а част от тях са направени от рециклирана туалетна хартия. Холандия е първата държава в света, която узаконява еднополовите бракове. Трите сестри е най-големият пъб в Европа. Намира се в Грьонинген и побира 3700 клиенти. 1281 моста свързват Амстердам. А в Роттердам е разположено най-голямото европейско пристанище. С почти 5000 директни полета на седмица, летище Schiphol в Амстердам предлага най-много преки връзки от всички в Европа. Една трета от трафика в столицата Амстердам е от велосипеди. До 2025-та страната планира да забрани продажбата на автомобили, движещи се с бензин и дизел, за да популяризира използването на зелена енергия. В Холандия има над 1000 вятърни мелници, създадени през далечната 1850 година. В градчето Гитхорн има повече канали, отколкото пътища, което му носи и прозвището Холандската Венеция. Нью-Йорк е основан от холандски заселници. Компакт-дисковете, джинът, телескопът и микроскопът са холандски открития. Лалето, което днес е запазена холандска марка, е донесено от Османската империя през 17 век. Цветната градина Кукенхоф е една от най-големите в света. През 16 век, след кръстосване на различни сортове, холандски земеделци са култивирали оранжевите моркови, които познаваме днес. Холандия е вторият най-голям износител на храна заради развитото си земеделие и най-големият износител на цветя в световен мащаб.